И здравейте хора, аз съм Светлито БГ и днес играем FIFA 17. В 8 дивизия сме, както знаете, преди загуба на финал. Но нищо, това не е отборът. На върха на атаката Бачуай, отляво Буфал. Мисля тук да си купувам нулито. Хема се вържи перфектно с този Андерера и с Коларов. Опа. И с Коларов. Така. Тук Буфал, на върха на атаката Бачуай, отдясно Мане. Тук Марец съм го сложил на синя позицията. Тук няма да са... На Камадан Лана, Дуладан Лана, Андерера. Защита. Ляв бек Коларов. Двама централни защитници. Деяно Врени и Джона Мусако. И той десен бек, който имам кличи, ама е контузен. Някакъв конен, само аз тук вкарвам кличи. Имам и Кандели Али. Той е Лотос, е много добър между другото. И на вратата Симон Минюле. И той е много добър. Отборът не е чак толкова добър, ама да започваме. Ние се опитаме. Е така. Панаха се срещу някакъв... Аз не знам какъв. С кой екип да играли с белите? Никита. Че да не е момиче. Никита FC. Защо всички зад имената имат FC, бе? 89 Chemistry. Давай. Видим. Как може да имаш това игра, човек? Тос как се казваше, бе? Забравих името. Как може да... Ой, той има Симон Минюле на вратата. Как може да ги имаш, бе, човек? Справа, че как може... Опитваш да направи испански отбор. То си е цели испански без вратаря и нападателя, който е информ, хора. Информ. Как може, бе, човек? Добре, аре, да започваме. Дам на атаки, гопа. Атаки, дай. Дай, бе. И колкът има информе, човек. Давай, бе, човек. Няма да позволя да загубим. Оф, има добър нападател, бе, човек. Ама, аре, бе, има и ни пък Бачуай. Да видим. Как, бе? О, не. Бърси Сако. Ама да видим. Изстрел! Добре, браво е Симон Минюле. Нищо едно на карта и 7,8 точки. Гледайте. Буфал. О, Буфал. О! Аре, бе, човек, Лана. Каква засада, бе, брат? Ти беше перфектна атака, бе, човек. Фари, бе. Как може че нещо не... Как може така, бе? Последния момент. О, не. Изстрел! Добре. Не вкара, което е добре. Да видим. Да, може да напишете в коментарите каква FIFA имате. И ако искате да играем заедно, FIFA 17 или FIFA 14 или FIFA 12, трябва да имате една от тия FIFA. Ако искате да играем заедно, трябва да имате и PUSA 3. Да едно турнирче, нещо като турнирче да направим. Или FIFA 17, или FIFA 14, или FIFA 12. Няма значение коя. Препоръчвам да е 17. Ама бе, каква да е? И 12 няма проблем, нито пък 14. И пишете в коментарите дали искате да играем. Аз ще правя клип, да. Ако се чуете да ще правя клип. Ще правя
Ще правя бъчлай! Ще правя видео и вие ще бъдете в него. Да. Ари бе. Добре да. Гомис, да, то се казваше Гомис. Верно. На Олимпик Марсилия, той е нападателя. Гомис, не Гомес. Гомис. Ма не. И как ще я вземат тебе, брат? Окей. Ари бе, къв биш то пас, мале. Според мен Буфал трябва да го заменя с Нолито и ще е по-добре, защото ще прави перфектна връзка с Ерера и Коларов! Греда! Греда на пича, хора. Дълъг пас към Колинс. Засада няма ли тук? Искаш ми се да има. Изстрел Минюле! Ето хора, за това говоря. Минюле е много добър, бе, хора. Не мога да вкарате на тази футбол. Ма не. Изстрел! Ари бе! Бачуай, какво се стана, бе? Ари бе, в тия минути виждате... Бачуай не е май най-добри играчи, хора. И с най-много точки. 81 май. Изстрел! Права в ръцете на Симон Минюле. Сега не мога да видя колко време стана клипа. Добре. Не, брат. Изстрел отново Симон Минюле. Ни спасява за преден път. О, няма дуспа. Тук изкарахме много голям късмет. Тук изкарахме много голям късмет, хора. О, и между другото, честит 3 март, хора. В предишните видеа, които ги направих днеска, направих да ви ги честя, съвсем изключих за новия си канал, защото бях много развълнуван. Да, честит 3 март. Предполагам, че всеки знае какво е на 3 март. Това някакъв. Защото ви трябва да знаете точна култура. Добре. Ари бе! За малко, бе. В Делиали само да ми се оправиш. Виж какво стане, бе. И кличи, бе. Ари бе. Добре. Не. Добре. Да, това е края на първото по време. Клипът става 9 минути. 0-0 хора. Играя възможно най-добре. Той въде повече има 9 чута стиги. Не знам, майто играе по-добре, хора. Чайте, бе. Сега ще вкарам Оливър Торес. Дето го пакнах. Дето е много добър. Не, сериозно е добър, хора. Оливър Торес. Уолтъс. И той е много добър. Нищо, че той е едно на Реария 75 точки, бе, хора. Евандро. Да го вкарвам, бе. Много лана. Ей тъй. Ей те, бе, хора. Ари, бе. И после му вкарам дос Марес. Гомис, мато. И на форма Гомис. О, то скара Балтери.
Добре. Оле. О, да, аз съм вкарал Марес, верно. Ама той такой някакъв такъв свеч, бе. Оди. Ари, бе. Добре. Миньоле. И той да имаш миньоле, бе. Изстрел! За пак ли, бе, брат? Пак ли засада, бе, човек? Добре! И това да имаш и Бачуай също. Добре! Гледайте, направо го разкъртих. Направо го убих този. Направо го убихме, хора. Не можеш да кажеш нищо и да искаш. Аре. Ако искаш. Аре. Он е свободен горе. Ако беше минал този пас, хора, през покон ще кажа, че е 2-0. Просто това нямаше спор. Ха-ха-ха. Да видим. Не. Добре. Добре. Оливър Торес. Центриране за Бачуай. Той не е много добър с глава обаче. Ама иначе е много добър. Шутинга му не знам колко е, ма е доста. О, не, Балотели, сам Миньоле, защо излизаш? Добре. О, това за червен картон ли е? О, добре, жълт ми даде. Диано Ловрен. Просто Миши Бачуай, хора. Миши Бачуай. Мичили. Абе, няма значение как е, ма 2-0, хора, бе. То направо го убихме. Имаш Миньоле, бе. Али, бе, отворко. Убихме го и Бачуай, бе. Айде, 3-0 хетрик. Миши Бачуай. Гледайте за какъв гол стана на въпрос. Нямам думи, хора. Бачуай. И това е краят на матча, хора. 3-0 Миши Бачуай. Хетрик. Много е тук единият от головете му. Много добър Миши Бачуай. Все пак 3-0 е Миши Бачуай, естествено е играч на матча. 631 коинса. Не продължаваме да се така и в 7 дивизия, като отидем. И да, това ще е за това клипче. Надявам се да ви харесва, така, ако е така, дайте един палец нагоре. И пишете в коментарите, пишете коя филм имате и да играем заедно. И да, също така, ако сте нови, може да се абонирате. И да, това беше от мен и чао!